нашия командващ, генерал-полковник Владимир Столичев, е единственият представител на Деня на победата на 24 юни 1945 година. Единствено той представя антихитлеристската коалиция и българската армия, което за нас е чест и гордост. 9 май е празник, голям празник, и ние трябва не само да го тачим, уважаваме, но трябва да почитаме паметта на загиналите на фронта. Войни срещу най-страшния враг на човечеството – фашизъм.